Всеки от нас от време на време се замисля за пореден ремонт. За едните това означава творчески мъки, а за другите главоболие. Как да направим интериорът ни не само по-хубав, но и по-качествен? Избирайки неща за предстоящия ремонт, ние преценяваме не само десена и текстурата на материалите, но и тяхната трайност и сложността на използването. Тук ние ще покажем как може да се подобри интериорът ви с течните тапети от търговската марка Биопласт. Тези необикновени тапети могат да украсят всяко помещение. Ще правим ремонт в една симпатична бутикова къщичка. Първо да кажа повече за течните тапети. Защо те се наричат така и защо толкова много се говори за техните предимства? Течните тапети се продават като суха смес съдържаща декоративни елементи от куприна, цветови компоненти, лепило и целулозни влакна. Остава само да се добави вода и тапета е готов. Сместа се превръща в пластично вещество, което лесно се нанася на стените. Точно по тази причина тези тапети се наричат течни. Течният тапет има много предимства в качеството си на декоративна мазилка с ефекта на бешевно покритие от купринен плат. Това изглежда уютно и естетично. Влакната на тапета имат термоизолационни и звукоизолационни свойства, не попиват никакви миризми. За разлика от обикновени винилови тапети, течните дишат, благодарение на което стените не събират влага и не се образува мухъл. Сложени по стените течните тапети притежават нулев електростатичен заряд и не привличат прах. Благодарение на еластичната структура на материала, течните тапети не образуват цепнатини. Тапетите от Биопласт много лесно се ремонтират. Ние можем бързо и лесно да заменим всякакво повредено или замърсено парче. Течният тапет лесно се слага и на релефни повърхности, маскирайки дребни разцепвания и пукнатини по стените, както и други малки повреди. Подготовката на стената за нанасяне на течния тапет е по-лесна от другите видове довършителни материали. Но е много важно да се спазват всичките инструкции според правилата за употреба на течния тапет. Например, повърхностни от бетон и циментова мазилка трябва предварително да се покрие с долен пласт от акрилен грунт, след което трябва да се сложи стартова мазилка, която пак да се покрие с акрилен грунт. След като стените изсъхнат, се нанася течния тапет. За да се набъбне сместа във водата не ви трябва опит или обучение. Нужни са само сухата смес от опаковката, вода и пластмасова кофа за набъбване. Трябва също някакъв резервоар за измерване на обем вода. Изсипваме сместа в пластмасова кофа, добавяме топла вода, количествата се изсипват на опаковката на стоката. Температурата на водата трябва да е между 40 и 50 градуса. Водата трябва да е топла, лепилото в сместа, за да не стане на топки. Студената вода няма да направи сместа еластична, а горещата ще повреди лепилото. Получената смес трябва да се разбърка много добре, за да не останат никакви сухи парчета. Обаче трябва да се внимава при разбъркването, тъй като при прекалено активно разбъркване, например с електрически миксер, уврежда цветните съставки и нарушава цветоструктурата на тапета. Течният тапет е абсолютно безопасен в използването му, както при нанасянето, така и в последващата експлоатация. Течният тапет се състои от влакна на изкуствена куприна, естествена целулоза, лепило, буркат и натурални минерали. Това са безопасни и природни материали, които могат да се използват без ограничение за всякакъв вид помещения, в това число за жилища и за детски стаи. След като сместа е разбъркана много добре, покриваме я с похлопак или полиетилен. Това е необходимо, за да не се изпарява водата. Така оставяме сместа да престои 8 часа. Течният тапет може да се съхранява в този му вид във водата до 5 денонощия, без да губи свойствата си. Стигнахме до желаното състояние и вече сме напълно готови за нанасянето на тапета. Най-удобният инструмент за нанасяне и изравняване на течния тапет е пластмасова мистрия.
Мистрията изглежда като пластмасов правоъгълник с размери около 130 на 270 мм с гелообразна дръжка. Започваме нанасянето на тапета. И като начало основните правила. Нанасянето не изисква специални знания, обучения или опит. Течният тапет е от материалите направи си сам. Най-важното в нанасянето се свежда до добро изграждане на сместа върху стената. Вие ще се научите да нанасяте течния тапет в рамките на 15 минути от началото на изглаждането. След това само ще подобрявате навика си и качеството на нанасяне. Препоръчваме да започнете нанасянето на права повърхност, за да придобиете опит. Желателно е да правите нанасянето на сместа от дясно наляво, ако боравите с дясната си ръка. Това ще помогне, за да не засягате стената с лявото ви рамо. Ако нанасяте прекалено тънък слой и проличават пропуски, това може да се поправи със следващото движение на мистрията. Трябва да се отбележи, че нанасянето с прекалено дебел слой над 2 мм няма да се отрази на качеството на тапета, само че ще изсъхва по-дълго и ще изхарчите повече от сместа. Ако нанасяте течните тапети със слой над 2 мм, препоръчваме ви да спазвате същата дебелина за цялата повърхност. Тогава след изсъхването ще се получи равномерна текстура на стената. За всякаква плоскост препоръчваме да направите една партида от сместа и да я нанасяте от един ъгъл до друг. Спазването на това условие ви гарантира равномерно цветово разпределение на тапета. Тогава няма да потрябва да намокрите краищата на изсъхналия тапет, за да продължите нанасянето. Също така гарантира равномерността на цветния десен на тапета. В процеса на работа и след нанасянето проветрявайте помещението. Активното проветряване помага за изпарение на влагата и изсъхването на тапета. Обикновено изсъхването продължава около 2 денонощия. Ако времето е студено или влажно, препоръчваме да използвате отоплителен уред за по-бързо изсушаване. Топлите въздушни потоци нагласяйте към тапетите, за да изсъхнат по-бързо. По същото време проветрявайте помещението. Однако при этом проветривать время от времени помещение также необходимо. Течните тапети се нанасят не само върху плоската повърхност, но и върху всякакви повърхности. Често задавани въпроси са: изгарят ли тези тапети на слънце и събират ли прах? Практиката показва, че течните тапети от биопласт не изгарят на слънчевата светлина. Относно прахта също не се безпокойте. Течните тапети имат нулев електростатичен заряд и по тази причина не събират прахта. Това е едно от най-важните качества на течните тапети. Ако все пак те ви изглеждат прашни, което може да стане не по-рано от след 5 години, почистете ги с прахосмокачка. И още един важен въпрос. Какво се прави, ако тапета се повреди или се замърси? Това също не е проблем. Течният тапет е изключително лесен за поправяне. И така, ако тапетът ви се повреди или замърси, вие намокрете много добре повредената част и махате цялото повредено парче. Вместо заличената част от тапета, слага се нужното количество от новата смес. Обикновено за тази цел служи предварително изсушената и запазена смес от същата партида. Препоръчваме ви винаги да имате под ръка останалото след основното нанасяне количество смес. Качеството на нашите тапети няма да ви разочарова. Те няма да се отлепят, няма да променят цвета си, няма да повлияят на здравето ви, тъй като са направени от натурални и екологично безопасни съставки. Вече знаем, че нанасянето на течните тапети е лесно и много интересно занятие. Не се страхувайте, фантазирайте и реализирайте дизайнерските си идеи. Довиждане и пожелаваме ви успех в ремонта!